Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, днес политическа партия Атака ще открие своята предизборна кампания. Тя ще бъде открита на 3 май в 11 часа, когато кандидатите за евродепутати от листата и ръководството на партията ще внесат писмо до председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер в сградата на Европейския парламент в град София. Тя се намира на улица Георги Сава Раковска, номер 124. Очаквайте повече информация в днешното издание на Добро утро, българи, когато гост минутите след 8:30 ще бъде Кристиан Димитров от Националната младежка организация на политическа партия Атака. В днешното издание на Добро утро, българи, ще поговорим и за култура. В минутите след 7:20 задаваме следните въпроси. Каква е литературата днес? Какви са перспективите и предизвикателствата за младите автори у нас? И за какво пишат те? Ще разбереме след 7:20 от разговор на Олга Гурска с издателите Ива Спиридонова и Симеон Аспарухов. Уважаеми зрители, пишете ни винаги на sutrinet@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Готов е образецът за бюлетината за евровота на 26 май. Той беше представен на редовен брифинг на Централната избирателна комисия. Специфичното от предходните избори за членове на Европейски съюз е, че има квадратче с позиция «Не подкрепям никого». Промяна има и в изписването на преференциите с трицифрено число, като броят на преференциите е равен на броя на мандатите в Европейския парламент. Бюлетината се сгъва по-хоризонтала, така че видими да останат само номерът. Председателят на избирателната комисия откъсва номера и пуска бюлетината в урната. На 30 април приключи и периодът, в който българите извън страната, които биха искали да гласуват и в чужбина, можеха да подадат заявление за разкриване на секции. До момента са постъпили още 8671 заявления, а срокът за тяхната проверка изтича на 3 май. До 11 май могат да бъдат подавани заявления за издаване на удостоверение за гласуване на друго населено място в страната. Заявления за гласуване по настоящ адрес, както и за упражняване на вод в подвижна избирателна кутия. След 15 май ще се извърши сертифицирането и одитирането на машините за гласуване. Състоянието на основното въоръжение и техниката остава критично, независимо от повишаването на инвестициите за поддръжка и ремонт на основните бойни платформи. Същите се експлоатират с редица ограничения, водещи до снижаване на бойната им ефективност и риск за здравето и живота на личния състав. Това, драги зрители, пише в докладът за състоянието на отбраната и въоръжените сили за 2018 година, който кабинетът прие на последното си редовно заседание и внася в парламента за одобрение. Някои системи са толкова остарели, че дори осигуряването на достатъчно финансови ресурси не е в състояние да реши проблемите с тяхната поддръжка и експлоатация. В техническа неизправност са 23% от пътните превозни средства, 80% от авиационната техника и 10% от корабите, плаващите средства и съоръжения, което оказва негативно влияние за поддържането и развитието на необходимите отбранителни способности, се посочва още в документа. Прави се извода, че състоянието на отбранителните способности на българската армия позволява да изпълнява конституционните си задължения за гарантиране на суверенитета и териториалната цялост на страната, но с ограничения. Високите нива на некомплектованост с военнослужащи в българската армия и Министерство на отбраната се запазват. Тази констатация е записана в доклада за състоянието на армията през 2018 година, който правителството внася в парламента. Анализът на проведените конкурси през последните години е показал задълбочаваща се тенденция на спад на броя на граждански лица, кандидати за постъпване на военна служба. От 5 до 6 кандидати за едно място през 2013 година се стига до един кандидат за едно място през 2016 година и по-малко от един кандидат за едно място през 2017 и 2018 година са установили експертите. Според тях, това се дължи все още на неатрактивното заплащане в системата на отбраната, особено на войнишкия труд.
Можем да обобщим, че 15 години след влизането на България в НАТО, българската армия, вместо, както обещаха, да се превърне в по-малка, но по-модерна и по-ефективна, на практика е под въпрос дали може да изпълнява задълженията си по опазване на териториалната цялост на страната. Припомняме също, че при влизането на страната в НАТО не беше направен референдум, за да се узнае мнението на българите. В същото време под натиск от нашите днешни партньори бяха унищожени ракетните установки и редица други въоръжения, която можеха все още да служат на страната ни. А съчетанието с финансиране от западните неправителствени организации и пропагандата, които водеха те по медиите, възпитаваше години наред у младите не любов към родината, а перверзното граждани на света. Тази промивка на мозъци в съчетание с липсата на наборна служба и ниско заплащане съответно пък доведе до увеличаващия се проблем с недостига на хора в състава на българските въоръжени сили. Последният ярък пример за обслужване на външни сили е поредното изпращане на български части в Афганистан. Практика, срещу която политическа партия Атака се противопоставя години наред. Друг пример е и безплатното ползване от страна на Съединените американски щати на територия за техни военни бази, без да плащат за това. Нещо, на което българските националисти също се противопоставят от години. Можем към поредицата от неадекватни решения за отбраната ни да добавим и преговорите за покупка на стар модел изтребител като F-16, независимо от неговата модификация. Отбелязваме също, че според източници на телевизия Алфа, сред голяма част от военните експерти има мнение, че изтребителят първо не отговаря на нашите нужди по отбрана и второ имаме много по-голяма необходимост от ПВО. Като тук трябва да посочим още нещо. Руските системи C-400, които закупува Турция, са много по-ефективни и евтини от американските Patriot. Нашата южна съседка избра тях и последва остра реакция от губещия силите си световен жандарм в лицето на Съединените американски щати, които заплашиха страната с санкции. Президентът на Венецуела Николас Мадуро заяви, че е готов да приеме специален план за промени, за да се поправят грешките, допуснати от правителството. Това Мадуро заяви по време на митинг в Каракас, посветен на 1 май, цитиран от РТ. Лидерът на нацията съобщи, че 4 и 5 май ще обяви национален ден за диалог, действия и предложения на всички нива на народната власт. Това ще се направи, за да може народът да посочи на правителството какво е необходимо да се промени заради великия план за промени вътре в Боливарската република. Искам да приема план, за да променя всичко, за да подобря ситуацията и да поправя грешките, заяви Мадуро. Венецуелският лидер отбеляза, че въпреки силния натиск отвън, хората са успели да защитят мира в страната. Припомняме, че на 30 април лидерът на опозицията в Венецуела Хуан Гуайдо, подкрепен от Съединените американски щати, обяви начало на последния етап от плана за сваляне на президентът Николас Мадуро. Така във вторник на митинг в Каракас в подкрепа на опозиционера Гуайдо, който представлява интересите на Съединените американски щати, ситуацията се изостри рязко. Мъже в униформи, които придружавали Гуайдо, са влезли в престрелка с войниците на президентът Мадуро. В резултат на тези сблъсъци са пострадали около 70 души. Струва си да отбележим, че Венецуела е поредната богата на петрол държава, станала жертва на американските геополитически и икономически интереси. На 23 януари във Венецуела започна битка за власт. Началото бе поставено от изненадващия ход на лидерът на опозицията Хуан Гуайдо. Благодарение на една добре подготвена кампания, организирана от Съединените американски щати, Гуайдо бързо си осигури международна подкрепа. Същевременно президентът Мадуро бе поставен под силен натиск, както от масовите протести в страната, така и от плановете на Съединените щати за налагане на ембарго върху вноса на венецуелски петрол. По всичко личи, че американският сценарий с Куба се повтаря. Доколко ще е успешен той е въпрос на време. За сега едно е сигурно, че опозиционерът Хуан Гуайдо все още остава президент без държава. Руското министерство на отбраната опроверга информацията за смъртта на 4 руски военнослужащи в резултат на обстрел от страна на екстремисти в сирийската провинция Хама. Последно време на територията на Сирийската арабска република не е загинал нито един руски военнослужащ.
Всички представители на въоръжените сили на Руската федерация, намиращи се в Сирия, са живи и здрави и изпълняват възложените им задачи, се посочва съобщение на Руското военно ведомство. Информацията за смъртта на 4 руски военни беше определена като фалшива от министерството. За съжаление, някои руски медии тиражират недостоверна информация, която се разпространява специално от бойци на терористични организации в социалните мрежи, изтъкнаха руските военни. Припомняме, че кървавият конфликт в Сирийската арабска република започна през 2011 година с намесата на Съединените американски щати. През 2015 година по молба на сирийския президент Башар Асад, Русия започна военна операция в страната. Сирия е поредната държава, която бе подложена на американска инвазия, след като властите на страната отказаха да променят курса на политиката и да изпълняват налаганите от САЩ правила. Войната в Сирия е поредният каубойски проект, чрез който Западът дезорганизира Близкият изток. Преди това жертвите на такава стратегия станаха Либия, Ирак и много други. В сегашната криза се вижда една война с чужди ръце за тръбопроводи и геополитическо влияние. Американската война срещу сирийския президент Башар Асад не е започнала с мирни граждански протести на арабската пролет през 2010 година. Тя започна още през 2000 година, когато Катар предложи да построи 1500 км газопровод на стойност 10 милиарда долара през Саудитска Арабия, Йордания, Сирия и Турция. Този газопровод би осигурил на сунитските кралства решаващо превъзходство на световните газови пазари и би усилил Катар, който е близък съюзник на Съединените щати в региона. Именно в тази страна са разположени две големи американски военни бази и щабът на Централното командване на Съединените щати за Близкият изток. Веднага след отказа на Асад от катарския проект, това е преди така наречената арабска пролет, разузнавателните служби на Съединените щати, Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства започват да подготвят въстания в Сирия с цел да свалят режима, като финансират опозицията. Според информация от секретни отчети, публикувани от WikiLeaks, ЦРУ е превел 6 милиона долара на британската телевизия Барада, за да създава сюжети в полза на свалянето на Асад. Ако погледнем сирийският конфликт като война с чужди ръце за тръбопроводи, всичко застава по местата си. Това обяснява защо Съединените американски щати все още са фиксирани върху свалянето на Асад, а милиони бежанци, които сега идват в Европа, са бежанци от една война за тръбопровод и от груби грешки на ЦРУ. Драги зрители, Джулиан Асанч обяви пред британския съд, че не иска да бъде екстрадиран в Съединените американски щати. Това съобщи РТ. Основателят на сайта за разкритие WikiLeaks беше арестуван от британските власти на 11 април по молба на правителството на Съединените американски щати. Той може да бъде екстрадиран в Съединените щати, където го очакват обвинения в заговор за проникване в компютри на правителството с цел разкриване на класифицирана информация. Това може да му донесе 30 години затвор или дори смъртна присъда. Асанж отправи молбата по време на изслушване в Уестминстърският магистърски съд четвъртък сутринта. Случаят по неговото екстрадиране е отложен за 30 май, когато ще се проведе процедурно изслушване. По-съществено разглеждане на случая е планирано за 12 юни. В сряда Лондонския съд осъди Асанж на 50 седмици затвор за нарушаване на гаранцията. Съдята отхвърли молбата на австралиеца да прояви снисходителност към него, тъй като е прекарал близо 7 години в посолството на Еквадор в Лондон. От WikiLeaks отбелязаха, че присъдата е наказателна, а изслушването за екстрадиране може да бъде несправедливо. Оттам също така изразиха тревога относно здравословното състояние на Асанж, което драстично се е влошило през последните 7 години по време на престоя му в еквадорското посолство. Асанж стана известен след разобличителни публикации, в които се говори за военни операции на Съединените американски щати в Афганистан и Ирак и за нечовешките условия в затвора Гуантанамо. Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година.
Днес партия Атака ще открие предизборната си кампания. В 11 часа, когато кандидатите за евродепутати от листата и ръководството на партията ще внесат писмо до председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер в сградата на Европарламента в град София. Тя се намира на улица Георги Сава Раковска, номер 124. Документа до Юнкер от партия Атака настояват за предоговаряне на европейските регламенти. Тройно увеличаване на еврофондовете за България, по-високи субсидии за селско-стопанските производители. Промени в третият енергиен пакет, които да позволят старта на Южен поток, както и подкрепа за АЕЦ Белене. Въвеждане на минимална пенсия и заплата за всички страни членки в Европейския съюз и още много други. От партията на Сидоров се обявяват против санкциите срещу Русия, против допускането на мигранти, против узаконяването на гей-браковете и третия пол. Кампанията на партия Атака е под мотото да си вземеме своето от Европейския съюз. Драги зрители, именно това ще бъде и тема на разговор в нещо издание на Добро утро Българи в минутите след 8:30, когато студиото при мен ще влезе и Кристиян Димитров от Националната младежка организация. Екип на телевизия Алфа отиде до офиса на социологическа агенция Алфа Ресърч, за да разобличи последното им скандално проучване, което бе публикувано на 1 април. Денят на шегата и в него имаше доста комични и неотговарящи на истината проценти. Уважаеми зрители, намираме се в хода, където се помещава шегаджийската агенция, социологическата агенция Alpha Research. Но може би грешката е вярна, защото в деня на шегата 1 април Alpha Research изкара своето последно проучване, където даде смешните, прекалено надути 4,1% за ВМРО. Това са над 90 000 гласа. Както знаем, така наречените воеводи никога не са имали толкова голяма електорална подкрепа. Те винаги са се движили около 1%. При последните проучвания в края на миналата година и в началото на тази, те имаха даже 0,7 или 0,8. И затова ние сме дошли тук, за да питаме госпожа Боряна Димитрова, ето виждате я тук, шефът на Alpha Research. На какво се дължи това нещо, че те така помпат ВМРО с такъв огромен процент, над 4%, 90 000 гласа? Това е доста комично. Надяваме се сега с нашия екип да намерим госпожа Боряна Димитрова, за да ни отговори на този и на други наши въпроси. Влязахме културно в офиса на социологическа агенция Alpha Research с надеждата да намерим водещия управител Боряна Димитрова. Оказа се, че тя не ходи на работа, а в нейна защита се отзова другият управител Геновева Петрова, която се държа много грубо с нас и ни излага нееднократно. Здравейте! Госпожа Боряна Димитрова, търсим. Не, не влизаме. Госпожа Димитрова, така че... Къде е госпожа Димитрова? Днес е работен ден, защо няма? Ама на вас ли трябва да даваме обяснение? И работен ден, нали сте социологическа агенция? Разбирате ли, че тя си има ангажименти, които не винаги... И настройвате обществото по някакъв начин. Вземате пари от държавния бюджет също така, чрез договор. Предаването и референдум, което имате договор. Добре, може ли някой да ни каже на каква стойност е този договор? Не, никой няма да ви каже. Защо? преди това е публична, с моите пари. Да, дайте ни тази информация. Тази информация трябва да бъде давана на хората, които четат вашите изследвания, вашите проучвания. Така е, и те могат да я проверят по най-легитимния начин. Обадете се в националната телевизия и вижте какъв. Добре, сега ще звънем на госпожа Димитрова, защото вие не ни помагате, не ни съдействате. И защо отвън, нали тук се намира офиса на Alpha Research? Добре, ето не пречим на никой. И вие ги притеснявате. Не пречим на никой. Виждате, че сме културни, интелигентно подхождаме. Ако обичате, отвън се обадете. Сега не ни блъскайте така, моля ви, не е културно. Не ви блъска никой, престанете, излезте. Звъним на госпожа Димитрова. Хайде. Обичате, напуснете, обадете се отвън. Добре, ето в фойето сме, не сме някъде влезли в някой офис или нещо. Звъним на госпожа Димитрова. Които работят тук. Защо ни гоните по този груп начин сега? Това не е груп начин. Казах ви преди. Държите се грубо за сама медия. Димитрова не дига сега. Вие нямате извънем право пак, още да веднъж. Влизате в офис, в който сме на хули, влезли сме съвсем културно. Не, вие ни отворихте вратата, поканихте ни. Хайде, ако обичате. Всичко е записано на камерата, моля ви се. Точно и се надявам да... Звъни втори път на госпожа Димитрова, надяваме се този път да ни вдига на телефона. Нещата, каквито са, а не такива. Вие сте социологическа агенция, при вас трябва всичко да е прозрачно. То е прозрачно. Кое е прозрачно? Идваме тук да питаме нещо, госпожа Димитрова се крива. Никой няма втори път. Звъним трети път. Вашия офис да нахлуе и да
се държи така, сега ще има право да влезе, ли, не дейте, моля, да влезе, когато реши. Какво ни върши? Значи... Госпожа Димитрова в момента не си вдига телефона. За трети път звъним на госпожа Димитрова, а тя не си вдига телефона. Тя не е длъжна да си вдига телефона на вас. А тя не трябва ли в работен ден да е тук? Ние вчера идвахме, но вчера беше заключено. Вчера беше почивен ден. Добре, за някои хора. Но не си работен ден официално за всички. Три пъти звъним и три пъти не вдига госпожа Димитрова. Госпожа Димитрова има ангажименти, които не винаги я държат в офис. Кажете къде е в момента госпожа Димитрова? Така че не вие сте човека, на който ние ще обясняваме час по час къде се намира госпожа Димитрова. Аз се казвам Геновева Петрова. И работите като? Аз съм също управител на тази фирма. Да. Може да вземем въпросите към вас? Какви въпроси имате? Искаме да питаме за вашето последно социологическо проучване, което беше публикувано на 1 април на деня на шегата. Така. Шега ли беше това проучване? Не, беше точно... сериозно. Кое беше сериозно? Дадахте 4,1% на ВМРО. Това сериозно ли? Да, сериозно. Преди няколко месеца вие давахте на Обединени патриоти 2,9, на Обединени патриоти, на трите партии, а сега само 2,9. На ВМРО давате 4,1%. Това не е сериозно, госпожо. Вие искате да изслушате отговора ми, просто трябва да... Аз ви слушам, да. ВМРО, кога са имали такъв висок процент? Те са винаги се движили максимум до 1%. Ще млъкнете ли? Групото държание на Геновева Петрова към екипа ни продължи, но въпреки това ние запазихме самообладание и продължихме да задаваме въпросите си. Странно за нас бе, че Alpha Research дава над 4% подкрепа за ВМРО, въпреки скандалите с паспортите и противоречивите гласувания на Джамбаски в Европарламента около Истанбулската конвенция и гей браковете. Ангел Джамбаски, когато гласува, въздържал се за Истанбулската конвенция и за гей браковете, това беше отдавна преди вашето социологическо проучване. Но това според вас не е оказало влияние, така ли? Вероятно, вие не сте били достатъчно добри да запознаете хората с това как е гласувал господин Джамбаски. Ами в нас това е вината, така ли? Значи, хората избират съобразно паспортите, които знаят. Скандал с паспортите не повлия ли на ВМРО? Казах ви, той може да е повлиял до степента, в която Обединени патриоти като цяло загубиха много сериозна подкрепа. Обединени патриоти губят от това, че Каракачанов е правил някакви далавери с паспортите. Трите партии от Обединени патриоти решиха да се явят по-отделно. ВМРО вдигат процент, които винаги са били с най-нисък процент, около 1%, изведнъж стават 4. Кое не е вярно? Това не е вярно. Вие просто в момента лъжите. Измислете, вие лъжите. Не, вие лъжите в момента. И ако сте така, и ако сте така коректни... Кажете, кога те са се явявали сами на избори и са влизали в парламента? Значи на предишните европейски избори, те да, не бяха сами, бяха в коалиция, но те имат депутати. Имат евродептат, защото Николай Бареков го вкара. Така да. Че има... Така че има... листа на Презареди България или сега, както беше тогава, бяха България... Коалиционна беше... листа, бяха коалиционна листа. ВМРО никога не се явявали че... сами. Един път 2009, но тогава им беше анулирана регистрацията, защото нямаха подписи. Те и сега не се явяват сами. Сега те са водещи. Разбирате? Те и сега не се явяват сами. Но те, така че... когато не са били в коалиция, никога не са успявали. Ами защо тогава ще видим дали сега ще успеят. Не, никой не им дава. Сами, когато никой се явява. Не им дава. Това е което... Това са над 90 000 гласа. Откъде ще се намерят толкова хора? Декларират. Откъде толкова хора ще гласуват? Това е което хората декларират. Кои хора, кажете? Има време до 26 май. Откъде ги намирате тези до 26 хора? Само на симпатизанти на ВМРО ли? Вие ще видите. Колко човека беше? Значи, впрочем, 1030 ли? Никога не е имало ситуация, при което нашите резултати да се различават от реалните резултати в изборния ден. Това бе и най-голямата лъжа и манипулация, която направи Петрова. През 2014 година Alpha Research даде 3,8% на Атака 2 часа преди края на деня на парламентарните избори. Впоследствие се оказа, че това е доста далеч от истината и резултатът на Атака е с 1% повече и патриотите влизат без проблем в парламента, за голямо съжаление на Alpha Research. 2014 година давахте до последно, че партия Атака няма да влезе в парламента и накрая Атака влезе с 1% повече от това, което вие давахте. Така, сами ще видите. Това честно ли? Защо манипулирате хората? Никой не манипулира. Защо манипулирате хората? И от тук нататък аз нямам какво повече. Да, нямате защо лъжите във вашето социологическо проучване. Никой не лъже. Вие в момента лъжете и манипулирате и си лъжете. Позволявате да се държите грубо. Вие се държите и грубо и казвате, така, че ние лъжем. Ако да. Обичате, напуснете. Добре, ще кажете ли поне за договора за референдум? Ще кажете ли на каква стойност? Повече няма да ви отговарям на... Да кажете на хората, които плащат със своите данъци. Агресивни. Вие ни квалифицирате въпроса със своите данъци. Агресивни. Вие ни квалифицирате въпросите като глупави. Плащат със своите данъци. Агресивни. Вие ни квалифицирате въпроса.
нападки, не въпросите ви. Нападки, значи, вие си позволявате да правите квалификации, не, затова, ако обичате, напуснете. Което веднага. Е подсъдно. Веднага. Вие правите квалификации. Веднага напуснете, казах. Ще говорите по този груп начин. Защото нямам какво повече да ви кажат. Така, имате ли подкрепа от ГЕРБ? Каква подкрепа да имаме от ГЕРБ? Някаква подкрепа от ГЕРБ. Дали финансова, дали по друг начин, някаква протекция. А вие подкрепяте ли някои други агенции, например? Ние не подкрепям никакви. Значи, ние работим на пазара от 22 години и никога, не сме, никога не сме имали подкрепа от никакви политически сили, нито сме подкрепили политически сили. Госпожа Димитрова беше казала, че Борисов е минимизирал скандалите с апартамент гейт. Как така е минимизирал скандалите? Значи, един вид ГЕРБ се води много добре. Не цитирате кампанията. Правилно в момента. Не, точно така заглавието. Не цитирате правилно. Заглавието точно така отдебне. Значи, когато изгледате репортажа, в който госпожа Димитрова коментира това, чуете какво казва тя, тогава задайте и своите. Не, кажете какво казва, това ви питам. Аз няма да ви кажа, защото Што? Вие в момента се опитвате да манипулирате. Не, нищо не манипулираме. Затова избъдете така. При вас 1% да си купиш. Никога колко не пари. Не можете да си купите нищо при нас. Глупости. Да, така е. Сериозно да подходим. Ами, аз подхождам сериозно. Вие се усмихвате. Дали ли са ви някакви пари? Вие се усмихвате. ВМРО, дали ли са ви някакви пари за ги помпате така? Не, никой отгоре. Казах, никой не ни е давал пари. Вие в момента манипулирате. Това е огромна разлика и сега изведнъж се така рязко. В момента пак манипулирате, аз ви отговорих. Не манипулирам, струва ли ви се нормално тази подкрепа, която сте дали за това? Ако обичате, напуснете. Абсолютно подкрепа. Абсолютно нормално. Колко пари струва 1% при вас? Казах ви вече, не престанете да повтаряте един и същи въпрос по абсолютно безочлив начин. 3%? 4%? Казах нещо, ако обичате. Не искате да кажете. Казах да престанете вече. Ако обичаш, може. Но остави, не се разправяйте. Ако обичате, напуснете. Вече нямам какво повече да ви кажа. Защо ми гоните по този груп начин? Нещо да пуснем. Нямам нищо. Не, напротив. До виждане, всичко хубаво. Уважаеми зрители, видяхте как бяхме изгонени от социологическа агенция Alpha Research. Ние търсихме собственика госпожа Боряна Димитрова, но намерихме нейният колега управител, с който разговаряхме и ни изгони най-брутално. Но сега искам да помоля моята колежка Елена Соколчева да ми инсистира тук някъде до табелата на Alpha Research да сложим. Ето, виждате, тук е снимката на госпожа Боряна Димитрова, която не работи. Която в работен ден на 2 май не е в своя офис. Вчера също идвахме, но вчера за някои хора беше почивен ден и е нормално да не е тук. Но днес в работен ден госпожа Боряна Димитрова я няма. Къде ли е госпожа Боряна Димитрова? Дали получава някакви инструкции от някоя партия с колко да вдигне процента и ние не знаем. Няма и как да знаем. Виждате физиономията на госпожа Боряна Димитрова как гледа. Не знаем защо гледа по този странен начин. Но някои неща са странни за нас. Как една партия, която никога не е влизала сама в парламента, винаги е имала максимум 1% електорална подкрепа, сега Alpha Research дава 4,1%, над 90 000 гласа. Това е някаква мечта за някои от тези шефове на партии, които до сега не са имали дори 20 000 гласа, а сега им дават над 90 000 гласа. Това е доста комично, както казахме и самото проучване на Alpha Research беше публикувано на 1 април на Деня на шегата, така че тези неща се вижда, че си съвпадат. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Драги зрители, припомням, днес от 11 часа политическа партия Атака ще открие своята предизборна кампания. По темата ще разговаряме и студиото на Добро утро българи в минутите след 8:30. При мен ще бъде Кристиан Димитров. Сега сутрешния блок на телевизия Алфа продължава с темата «Книгите и предизвикателствата в съвременната литература». Каква е литературата днес? Какви са перспективите и предизвикателствата за младите автори у нас и за какво пишат те, ще разберем от разговор на Олга Гурска с издателите Ива Спиридонова и Симеона Спарухов. Повече по темата в следващите минути. Христос воскресе, уважаеми зрители!
Тук при мен в студиото са издателите Ива Спиридонова и Симеон Аспарухов от издателството Библиотека България. С тях ще поговорим за дейностите, които те упражняват, а също така за съвременната литература в България, перспективите и предизвикателствата. Добро утро! Добре дошли! Добро утро! Христос Воскресе! Благодарим за поканата! Воистина Воскресе! Сега, веднага ще ви попитам. Вие сте пишещи хора, но в един момент решавате да създадете издателство. Как се роди тази идея? Какво ви обедини? Ами, какво ни обедини? Точно това, че сме пишещи хора. Оттам започнахме. Минавайки през пътя, който една книга трябва да измине, за да стигне до читателя, ние сякаш стиковахме идеите си, мисленето си по отношение на това, което бихме искали да правим. И в един момент се роди идеята, това, което правим за себе си като автори, да опитаме да го направим и за други такива. Това ли са главните цели на издателството? Може би искате да помагате и на младите таланти? Именно. Задължително, то това е всъщност основната цел. Тя спомена за идеята как сме го създали нашето издателство, защото първоначално ние по-отделно сме автори и сме се сблъскали с ситуацията, схемата в България, как се пише книга, как се написва, сглобява и се представя вече пред аудитория в мрежата въобще как попада. Оказва се, че е много трудно и така от разговор на разговор с Ива стигнахме до решението, защото тя идеята е тлела всеки един от нас. Защото аз винаги съм искал да работя с хора, живота винаги ми е бил такъв, че да съм сред много хора. И обединихме се така в общата идея да работим с хора и да покажем какво ние сме научили, заедно с тях вече научавайки и от тях много нови неща, които пък ние не сме знаели, а те имат своя опит, да правим чудеса заедно за българската книга. С какви предизвикателства и трудности се сблъсквате като издатели? Ами, във всяка една стъпка, която има да бъде направена по отношение на създаването на книга, винаги има и трудности. Всяка една нова книга, според мен, е предизвикателство. Такова, с което да се преборим, но с усмивка. Това е едно от нещата, които много бихме искали да се случват. Трудности много. Всеки автор е специфичен сам по себе си. Тоест, работата с хора, както каза Симеон, е нещо, което е винаги нещо, което трябва да можеш да правиш и да можеш да реагираш по различен начин в различните ситуации. Създаването на една книга е един труден процес. Като започнем от работата върху текста, редакция, корекция. Това е всъщност, може би, най-трудната част от работата, поне според мен. След това идва създаването на визията на една книга, предпечата. Там също се работи с хора. Там вече трябва да се стиковат двете страни, този, който създава продукта, визията и самия автор. Така че да съвпаднат идеите, за да има да излезе едно общо цяло и всеки да бъде удовлетворен от това, което вижда. Може би основната трудност е след това разпространението на книгите. Това е едно от нещата, които се опитваме с наши идеи да преборим по наш си начин. Трудно е, защото ние сме съвсем млади като издателство на пазара. Съответно, тепърво предстои да се утвърждаваме като име и съответно да помагаме на нашите автори все повече и все по-добре. А това е един пазар, който така или иначе към момента вече е оформен и ние просто трябва да намерим нашето място. Според проучвания, наскоро направени, младите хора, повечето млади хора в България смятат, че книгите са излишни и че всичко, което им трябва като информация, те могат да намерят в интернет. Сблъсквате ли се с този проблем? Сякаш все по-малко са четящите хора. Сега, да, много хубав въпрос. Затова се коментира
на много места. Не смятам, че все още би трябвало да го наричаме проблем. По-скоро това е една тенденция, която неминуемо ще трябва да я посрещнем. Защото света се променя. Съответно, ние като участници в социалния живот също се променяме. Аз си спомням как, когато аз съм бил на 20 години, за да получа някаква информация, се е налагало да ходя в... Тоест да търся в библиотеката на родителите си или в библиотеките на съседите, които бяха богати, действително. Тогава не говоря само за нашите семейства. Тогава хората разполагаха с големи библиотеки или да се ходи в Националната библиотека, да се черпи от енциклопедични материали и големи дебели книги. Сега младите хора, аз малко им завиждам за това, защото те имат възможност тутък си да получат информация за всичко, което ги вълнува. Тя често пъти обаче е подвеждаща. Аз самия мога да напиша каквото поискам в интернет и да го афиширам като достоверност, от която някой ще бъде подведен. Така, нали си представяте как 1 милиард души, които имат достъп до социална мрежа, могат да си позволят същото. Не бива да се пренебрегва печатаната книга. Информацията в книжно тяло. Не говорим само за художествена литература. За всички енциклопедии, речници, научни трудове и така нататък. Те са необходими, те са нужни, за да... То е засегнато и в киното, и не само, и в музиката. Това остава и след нас. При един срив, елементарен пример, да, при един срив угасваме точно сега и тримата и никой повече не ни вижда. В рамките на някакво време, нали? Представете си какво би било това в една електронна библиотека, цяла институция. И замръзваме, спира. Не бива да се говори за такова нещо. Много ми се иска, нали? Но така както сме тръгнали, може пък да се получи един баланс. В момента живеем в нещо като в баланс. Баланс, според мен, да. С всички тия електронни аксесуари и въобще нововведения, те са удобни, полезни, но ми се е запечатала една много хубава, то даже и карикатура да го наречем, е симпатично. То е ужасен сарказъм към човека, как, нали, ръката, телефона е срасната с ръката. И едни корени от електронното устройство се впиват във вените. В това се превръщаме. Може би други хора трябва да кажат дали е добре, кога и как ще стане. Не е наша задача да го коментираме. Не знам, според мен печатаната книга е един гарант за истинност, малко или много, защото за всяка една книга е застанал поне един човек в повечето случаи, един голям екип, които са, всъщност застават с името си за това нещо. Докато онлайн, както той каза, наистина всеки може да пише абсолютно всичко. Така че опитвайте да проверявате чрез... Да. Аз искам само да направя една вметка на предишния въпрос, който Ива така разсъждаваше по него. Искам да направя едно сравнение между книгата и живота на човек. Раждането на една книга като раждането на един човек. Защото книгата се отглежда от екип, да кажем, това са родителите. И след това, трудната част, която книгата да намери своето място сред читателите и въобще в пространството, литературното пространство, е като когато детето тръгва на училище, то само по един и друг начин трябва да се намести, да се изяви. Тук вече се включва автора като пряко свързан с книгата, със своите думи. Това е вселената на автора. Всяка книга е една вселена, един живот. Библиотека България. Защо Библиотека България? Това означава ли, че работите само с български автори? Към момента да. Към момента да. Самото име го подсказва. Към момента сме издавали само български автори. Една голяма част от тях са дебютиращи такива. А защо Библиотека България? Защото в основата на идеята стои не само това да бъдем издателство, което да създава и да се грижи за пътя на книгата, бихме искали наистина в даден момент, някъде напред, да има такава библиотека създадена. Както казах, вие сте пишещи хора, знаем много добре, че имаме много
талантливи писатели, които обаче поради някакви причини, най-вече финансови, остават в неизвестност. Трудно ли е да си писател днес? Не само днес. Да бъдеш писател не е лесно, защото първо писателя, както и да разказва, каквото и да разказва, винаги вмъква биографичен елемент в това, което е написал. Не всеки е достатъчно смел и готов да разкрие това, което мисли. Защото наскоро с един мой приятел, който пише криминални романи, много интересен разговор проведохме. Нали? Той каза, ако ти цитирам диалози от книгата, която съм написал, ще ме помислиш за луд. Да, защото те са крайни в някаква степен. Но ако го прочетеш, ще кажеш, леле, колко интересно. Трудно е да бъдеш писател. Казвам го категорично, защото аз, например, не считам себе си за такъв. Това, че пиша, не ме прави писател. За да бъдеш писател, си иска много труд. Това е като във всяко изкуство. Ако има талант, дай Боже, всеки трябва да го развива този талант, а не да лежи отгоре му и да смята, че всичко, което прави, е изключително уникално, ненадминато. Не, всичко е много труд. Вие самата знаете. И това, което вие правите, без много труд, колкото и да сте създали една основа, вие само ако върху нея стъпвате, тя няма да ви помага дълго време. Трябва много да се трудим. При писането това е процес, това е, нали, то зависи вече, ако ги разделяме на какъв жанр, какво пишат хората. Разликите са големи, защото при поезията, ако я наричаме вдъхновение, момент на муза, а при прозични текстове трябва да има едно по-голямо задълбочаване, повече отдаване в самото изграждане на историята. Връщане отново от началото, в средата, по някой път от края може да се започне. Труд. Какви? Да. Така е, но професия писател, според мен, в България все още не съществува. Не все още. Това е професия хубаво. Писател си е имало. Много хора са правили точно това. Той е писател и всички знаят, че той е писател. В момента е много трудно да бъдеш просто писател. В момента е много трудно, да. Всеки, който познавам и пише, работи нещо основно, с което да може да си помага в писането. Т.е. да може да го субсидира по един и друг начин. Според какви критерии избирате авторите, които да печатате? Какво трябва да притежава един автор, така да ви впечатли, че да издадете негова книга? Трябва да притежава първо качествен текст, това, с което ние се сблъскваме, всъщност първото, с което се запознаваме с дадения автор, в повечето случаи именно текста. Това е първия критерий, на който се спираме, за да можем да изберем човека, с който бихме искали да работим. След текста вече идва и личността. Смисълът. Да. Ние реално не познаваме човека. Ние откриваме чрез социалните мрежи или други начини. И първото, което виждаме, е неговия текст. Думичката трябва, аз никак не я харесвам, затова веднага се намесвам. Не трябва, нищо не трябва. Сега, ние можем да си позволим, ние сме малко издателство, нямаме намерение, не се стремим към някакви върхове. По върховете има вече достатъчно много хора. Ние искаме да вършим нашата работа добре. Ако даден текст ни харесва по една или по друга причина, ние не сме издателство за академична литература. Ние работим с хора, които пишат поезия, разкази, романи, новели. Стараем се да бъдем максимално обективни. Първата и най-важна предпоставка е човек да бъде грамотен. Оттам тръгва всичко. Връщали сме ръкописи, реакциите са били интересни, но няма да споменавам. Отново се връщам на това, че всеки иска да бъде аз. Да. Но не всеки може. И когато се доверят, да кажем случая на нас, се стараем да бъдем наистина обективни,
много искрени и много прями. Който не може да понесе това, съответно ни обръща гръб. Но който е готов да работи за това, да направим неговата история малко по-интересна и по-качествена от гледна точка на правилата в български език, доколкото ние ги познаваме. Ние, разбира се, не сме самички, имаме и помощници, за да не си помислите, че от всичко разбираме и сме везде същи. Няма такова нещо. Но ако наистина текста ни харесва, без значение кой е човек, какъв е човек, дали е дебютант, дали е автор на множество книги преди това, му предлагаме да остане с нас. Както споменах по-рано, вашето издателство е фокусирано върху младите автори и със сигурност имате наблюдение за какво пишат младите автори днес. За какво най-много пишат? Веднага мога да кажа с една дума. За любовта. Да, така е. За любовта. Разбира се, има го и този момент има едно социално недоволство, което хората, младите хора изразяват в своите текстове. Човешкото, това е също нещо, което и мен много ме вълнува. Разделенията, дали било то социални, било финансови, по някакви критерии. Но действително, в основата на всички разсъждения и мисли, любовта играе така. Тя е ключът към вратата. Така е, да. Започва се от сякаш личното възприемане на света на дадения пишещ човек. И вече нататък има този тип крачки, които той спомена. Но да, започва се от аза, от перцепцията, приемането на света такъв какъвто е през себе си. Любовта, разбира се, и нататък. Вече се надгражда. Каква е рецептата, за да бъде един автор успешен? За какво трябва да пише той? Няма рецепт. Той трябва да е искрен. Да. Той трябва да казва нещата, без да ги шлайф, без да ги нагажда така, ако строи стихотворение. Има много автори, които пишат изключително красиви рими. Стихотворенията им са като по конец, по учебник, като изваяно, като статуя, толкова е красиво. И стигаш до последния стих и няма нищо. Да. Толкова е красиво, че този човек се е старал повече да направи един красив, чисто визуално ли, или по каноните на писането, ако въобще има такива в поезията. Много е спорно и това. Много е важно човек да бъде неподправен. Наистина емоцията да я демонстрира, да я покаже чрез думите си. Всъщност, за силата на думите сме си говорили неведнъж навсякъде. Това е много важно. Силата на думите да докосне читателя, защото читателя е много капризно животно. Той не е просто да му подхвърля една книжка и той да каже, а не. Той си има критерии. Както автора създава една вселена в книгата си, читателя носи друга вселена в себе си. И ако има сблъсък, те никога няма да се срещнат. Това е пак, нали, как се става добър писател, за какво да се пише, за да бъде то успешно. Не мога да дам формула за такова нещо. Сигурен съм обаче, че искрените автори успяват. А не да пишеш поръчково, да по норматив. Да. Сега до края на година ти трябва да напишеш две книги. Е, как става това нещо? Нали? Аз през това време ходя на работа, гледам деца, животни, съдя градина, това и да пиша кога? Сутрин от 10 до 12 или вечерта от 12 до 2. Да. Нали? И то за нещо, което са ти наложили, са ти казали да пиша, не което идва отвътре. Именно. Писането идва отвътре. Това е като обяснението в любов. Да. То не става, защото трябва да се обичаме. То става, защото си срещна от този човек, който искаш да му кажеш. Като казахте Рими, вярно ли е, че римите вече не са на мода? Ами, факт е, че... Какви са тенденциите? Има тенденция последните години белия стих, така наречен, да бъде предпочитан от много, от голяма част от хората, които пишат. Голяма част от дебютиращите автори също опитват да се развият в тази посока. Но това модата е удар. Модата е нещо относително.
Не бих казала, че е по-модерно да пишеш бял стих, отколкото... Защото ако... До преди малко си говорихме за искреността, за истинността в думите. Ако един текст е истински и искрен, какъвто и да е, по какъвто и начин да е написан, той ще достигне до читателя извън всякаква мода, извън всякакво течение. Да, течение винаги е имало в литературата и ще има. Но... Създават се и нови. Да, да. Но това за римите и за белите стихове, не знам защо тук в нашата страна така се получи. Имаше действително един бум на писане на бели стихове или свободни. Забравих, произхода на белия стих е от френски. Просто ми излезе от главата думичката. Те са две думи. Много красиво словосъчетание. Това първо не възниква съвсем скоро у нас и въобще по света, защото представители на класически стих са писали и бели стихове. Да, винаги. Да. Няма да цитирам имена, но това с писането на белите стихове е и малко удар под пояса, защото за мен белият стих е много висока летва. Да, не е ли по-трудно? Той е много по-труден, защото там с избягването на римуването на отделните стихове е пък едно от условията, но имаме много важен момент, който убягва при повечето, които пишат такива стихове. Ритъма. Окей, няма да римуваме, но нали, трябва да търсим поезията в тези бели стихове. Така че... Започвам. Да. Сетих се в момента в хода на разговора един мой добър пример в писането, приятел и ментор, ако мога да кажа така, ми каза преди време, пиши импресии, пиши поезия в проза. Там е най-лесно да се изразиш, защото наистина не спазваш никакви правила. И да, факт е, че и в римувания стих, и в белия стих, все пак малко или много трябва да можеш да го направиш така, че да... да докосне читателя, да има ритъм, от другата страна да има рима. Докато да, импресиите, то тип по поезия в проза, всъщност е най-лесното нещо, се оказа. Въпрос на усещане. Да. Няма лесно. Вписането няма лесно. Пак натъртвам на това. Не е лесно да се пише. Започвам с персоналните въпроси. И двамата имате страници във Фейсбук. Отделно, нали, че имате прекрасен сайт, в който наистина много хубаво и стилно са подредени и книгите, и самите автори, хубави и интересни интервюта, снимки, събития, които организирате и така нататък. Симеон, въпрос към вас. Вашата страница се нарича Разхвърлен ум. Разхвърлен ли е умът на Симеон? И какво публикува той там? Да, така се казва страницата. Аз много си харесвам името на страницата, Разхвърлен ум. Там започнах някога да публикувам първо свои фотографии. И това беше една страничка, в която много небрежно, за да не досаждам в личния си профил на моите приятели със своите интереси. Аз харесвам изобразително изкуство и фотография. И там много публикувах такива неща. И мои, и чужди. И хора, на които се възхищавам от професията и това, което са сътворили. Но в един момент, нали, така се развиха нещата, че започнах да пиша и да се чуда къде да ги... Нали, аз трябва да ги споделям тия неща. Те не могат да остават само за мен. И реших там да ги публикувам. Може би е хубаво да се възползвам от възможността, че съм тук при вас, за да благодаря на всички хора, които ме последваха. Към момента те са много. 40 000 души мечтат. И за мен това е изключителна отговорност и вълнение, разбира се. Да. Разхвърлен ума на Симеон, защото той публикува там предимно стихотворения, опити, чернови. Там всичко е чернова. Това са моите викове чрез поетично слово, в които изразявам или възмущението си, или възхищението си от нещо заради нещо. Подкрепата на хората ми даде така, не би го нарекал самочувствие, ами малко смелост, за да направя книга след това. И така, Разхвърления ум на Симеон, действително, той идва много лично, оттам съм си го кръстил, защото при мен винаги е хаос. Аз си го харесвам, това хаос.
защото наред с писането прави още много други неща. Кое е по-добре, кое е по-зле, кое е започнато и недовършено, нали, като търсенето. Търсенето, но не на себе си, защото ние винаги сме себе си. Търсенето на неща, които да вкараме в личността, в света си, в цвета на света си. Ай, така да го кажем. Ива, вашата страница, думите ми. Какви да. Думи публикувате там? Ами, моите, в общи линии, получих даже критики, че това название е доста така, доста его има вкарано в него, но не е вярно. Всъщност, страницата се създаде точно заради това, за да мога там да събирам своите собствени думи, които си нямаха къщичка преди години. Аз бях, дълги години бях спряла да занимавам изобщо с писане, но пък от думите не можеш да избягаш особено. Аз за себе си го казвам специално. Така я създадох тази страница. С времето се оказа, че моите думи говорят и на други хора. Тоест, те не са, се оказа, че не са само за мен, не са само мои. Достигнаха до хората. И аз изключително много се радвам, че продължават да достигат до хората. Един начин на общуване, изразявайки себе си, се оказва, че съм успяла дори един човек да е. Да се намери в тези думи. Да. Там това е достатъчно. Като смисъл. Сега, вие преподавате езици. Това, което извадих от визитката. Така е, да. Работите с деца, пишете поезия и критика, редактирате, промотирате и рецензирате книги, организирате представения на други автори, събития и литературни четения. В момента сте редактор в онлайн списание Нова асоциална поезия. Какво означава асоциална поезия и вашата такава ли? Да, това е едно от нещата, с които се занимавам, освен издателството, освен работата с деца. Какво ви дава тази работа с деца? Какво ви работата дава деца? С деца ми дава сякаш усмивката за деня ми дава. Енергията, която те носят, е нещо, което не можеш да го намериш на друго място. И да, понякога дори да е уморително, все пак ти излизаш от този контакт с усмивка. Особено когато видиш, че детето срещу теб също удовлетворено и е научило нещо за малкото време, в което сме били заедно. Асоциална ли е поезията ви? Ами, термина асоциална всъщност идва от там, че идеята на това движение, от което и аз съм част, е да освободим автора като такъв от всички ограничения, от всички граници, от социума. Автора да може да изрази себе си такъв какъвто е, като аз, а не като пише човек, който трябва да бъде вместен в някакви граници. Тоест, аз съм, ще позволя да кажа това, което съм написала по отношение на идеята на нова социална поезия, само едно изречение, душата е асоциално животно. Т.е. душата сама по себе си е далеч от от света, от социума, да. Ама не е животно. Да, всеки е индивидуален с чувствата си, с мислите си. Сега, понеже напредваме с времето, още няколко въпроса блиц. И към двамата блиц. Да, накратичко. За какво обичате да пишете най-много? Всъщност, остава ли ви време за писане? Все по-малко време остава за писане. Това, за което пиша, е това, което съм срещнала в деня си. И бих искала да го изразя чрез думи. Няма конкретни теми. Обикновено това начин на написане при мен е изключително личен. Това, което чувствате. Това, което да. Вие, Симеон? При мен също е лично. Аз не мога да си представя да не е. Аз пиша за човек. А времето остава? Време за писане? Понякога има, понякога няма. Не мисля, че съм толкова задъхан, че да нямам време да пиша. Човек, когато има желание да пише, пише. За какво
Сега, ние говорим, че авторите обикновено се осланят най-вече на настроението, на чувствата си, на мислите. За какво ви се пише в последно време? И за какво не ви се пише? Има ли нещо, което ви отвръщава и не искате да, въобще, даже да докосвате тази тема? Да, то при мен е интересното е, че това, което ме възмущава, отвръщава, погносява и така нататък е тема. Тези... Преди малко си говорихме за нещата, които изпускаме от живота си. Нещата, които допускаме. Лъжата, дволичието. Неравноправието по един и друг начин. Аз за тези неща пиша. Всъщност, аз пиша действително, когато съм по-възмутен. Любовта винаги е има, нали, но има и други неща, които трябва да ги извикам, за да мога да си укротя своите демони. И аз мисля, че и много хора, и не само хора, които пишат, и такива, които не пишат, по един и друг начин се възмущават на същите неща. И това са всъщност всичко, за което си така, къде го казахме по-широко, къде не можахме да го доизкажем, но погубването на човешкото в човека е нещо, което всъщност възмущава повечето хора и ги кара да бъдат нещастни. Защото ние ставаме все по-асоциални, действително, но не на ниво душа, ами на ниво човек, което е много стряскащо. А много стряскащо и тъжно, но очевидно е. Очевидно е, че го има. Това е процеса, това е път, посоката. Да. Ива, така. Вие? Ами, при мен... За какво ви се пише? За какво не ви се пише? Всичко, което ме докосва, ми се пише. Любовта, както като я има, при мен е винаги. Моето писане изхожда от емоцията. Затова ми е трудно да кажа за какво ми се пише, то просто идва в съответния момент. По тема не бих могла да пиша, няма никакъв начин. Може би... Възприемането на света през човешката емоция, това е едно от нещата, за които пиша и се опитвам да го правя по един или друг начин. Не бих писала, може би, за ежедневието, защото за мен писането понякога е бягство от това нещо, което ни смазва в голям степен. Да, така се получава понякога. Да. Всъщност... Вие пишете и критика. Как се възприема тя? Има ли обидени, сърдити хора? Силно казано е критика. Текстове, които са отново един прочит, личен мой, на съответна книга или на съответен текст. По-скоро от вас е един тип ревюта на книги, които в днешно време също са доста разпространени като вид текстове. Обидени не е. Има случаи, в които, ако съм написала някаква рецензия, автор е възможно да не се съгласи с това, но това е абсолютно негово право. Да. Тоест, това пак са текстове, които изхождат от възприемането ми на този текст, базирано на това, което имам като скромен опит. Какво ви вдъхновява да творите? Въпроси към двама ви, да помагате, да се движите напред. Коя е тази сила, енергия, която откъде я черпите и какво ви вдъхновява? Всичко. Всичко и най-вече аз отскоро мога да кажа категорично, че едно от големите вдъхновения е това, че имам възможност да пътувам. И то и страната, на места, на които не съм бил преди това, а ако съм бил дете и съм забравил детайлите. Това наистина е много вдъхновяващо. Срещите с хората, опознаването на това, което притежаваме, защото всичко това е наше. И ако ние осъзнаем колко е красиво, ще се научим и да го ценим. България е една от най-красивите страни в Европа. Абсолютно съм съгласна. Наистина е прекрасно и това е много вдъхновяващо. Особено е сега, след празнично хората, не само аз, сме били къде ли не. И всеки така е заредил
доста емоции. Видял е пролетта, как се събужда света. Видял е симбиозата между човека, това, което е построил човека сред природата. И то е много красиво, когато е в някакви прилични мащаби. Ние не бива да затискаме, да унищожаваме, да цапаме. Mm-hmm. Това е голям проблем, който ние така сме царе на това нещо, ненадминати. Но наистина това е много вдъхновяващо. Ива? Какво да кажа? Удовлетворението от това, което си свършил в деня си. Една извикана усмивка в човека, за когото си направил нещо или с когото си направил нещо в този ден. Това е нещото, което ме движи напред. Живота е движение сам по себе си и очакването в следващия ден ти отново да достигнеш до усмивката на този, за който правиш нещо или с когото правиш нещо, е изключително важно нещо. Контакта с хората също вдъхновява. Много наистина така е. И преди да ви задам последният въпрос, може би да изредим няколко имена на млади български талантливи автори, които сте издали вече. Които познаваме лично. Да. Ние си позволихме всички тези книжки да бъдат за вас и за вашето предаване. Ето да дойдат на мястото. Сега тук гледам Айча Заралиева. Айча Заралиева е чудесен автор. Да. Димитър Пенчев. Теот Панагюрище. Прекрасен хумор. Надежда Тошкова Голиоч, тя живее в Италия, на остров Сицилия. Тук е тази книга, която държите, да, тя е направена от автора си Светислав Рачев с благотворителна цел, да. Което е изключителен жест от негова страна. Това е също книга на наш млад автор тази година. Всъщност имаме 4 дебютанти в един от големите конкурси. Герасим Симеонов. Много интересна новела. А обичаме си книгите, обичаме си авторите. И белите стихове на Ива Спиридонова. Да. Да са за вас, надявам се благодаря да ви харесат. Благодаря. Покрай тях и покрай това, с което се занимаваме, много бих искал да споделя, че съм щастлив от факта, че ни обърнаха внимание изявени имена. Може би още е рано да споменавам имена, които ще издадем, но пък факта, че са ни чули и видяли, както и вие, означава, че правим нещо и то не е неправилно. Правим нещо хубаво. Okay. Нещо, около което да се обединят повече хора. Към момента сме 20 души. Надявам се да станем и повече. И Библиотека България наистина да бъде Библиотека България. Пожелавам ви. Голяма библиотека с български книги. Ще бъде страхотно. И последният ми въпрос, какво планирате в близко бъдеще? Може би някое представене на някоя книга или среща, или в далечно бъдеще? Какво планирате? Близко бъдеще. Предстои ни представяне на книгата Лус на Вентислав Рачев в Добрич. Т.е. продължаваме този благотворителен поход, който той е поел заедно с него. Това ще бъде на 7 май. Там. Първо ще уточняваме подробностите. След това ще отидем в Пловдив, за да представим моята книга на 16 май, която все още, тя излезе миналата година, все още не съм стигнала до Пловдив, но и това ще направим. Това в така конкретни граници. Предстои панер на книгата, където ще се радваме да кога видим ще е всеки. Той? От 28 май до 2 юни в Национален дворец на културата. Ще се радваме да се видим с нашите приятели, почитатели на нашите автори. Там винаги е цветно, пъстро и мирише на книги. Супер. И валят букви от небето. Докера до хартията е много важен. Планове много. Планове, нали? Аз имам един личен план и то е най-накрая да представя втората си книга. В момента работим заедно с Маргарита Петкова, голямо име в българската поезия. Благодаря за вниманието и желанието да бъде част от тази книга. Се вълнувам малко или много. Искам да направя нещо различно в представянето и самата тя да бъде различна. И не знам дали ще успея да я изкарам на бял свят тази година, макар че много ми се иска, ако не до година.
И това ви пожелавам. Благодаря. Аз ви благодаря за интересния разговор, че ни бяхте гости. Ние също много благодарим. Беше много приятно. Благодаря така. За спокойствието, което излъчвате и за това, че ни позволихте да кажем толкова много неща. Благодаря ви. Мерси. Уважаеми зрители, това беше от мен, Олга Гурска. Пожелавам ви лек и успешен ден. Състоянието на основното въоръжение и техниката остава критично, независимо от повишените инвестиции за поддръжка и ремонт на основните бойни платформи. Същите се експлоатират с редица ограничения, водещи до снижаване на бойната им ефективност и риск за здравето и живота на личния състав. Това, драги зрители, пише в доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили за 2018 година, който кабинетът прие на последното си редовно заседание и внася в парламента за одобрение. Някои системи са толкова остарели, че дори осигуряването на достатъчно финансови ресурси не е в състояние да реши проблемите с тяхната поддръжка и експлоатация. В техническа неизправност са 23% от пътните превозни средства, 80% от авиационната техника и 10% от корабите, плаващите средства и съоръжения, което оказва негативно влияние за поддържането и развитието на необходимите отбранителни способности, се сочи още в документа. Прави се извода, че състоянието на отбранителните способности на армията позволява да изпълнява конституционните си задължения за гарантиране на суверенитета и териториалната цялост на страната, но с ограничения. Високите нива на неокомплектованост с военнослужащи в българската армия и Министерството на отбраната се запазват. Тази констатация е записана в доклада за състоянието на армията през 2018 година, който правителството внася в парламента. Анализът на проведените конкурси през последните години е показал задълбочаваща се тенденция на спад на броя на граждански лица, кандидати за постъпване на военна служба. От 5 до 6 кандидати за едно място през 2013 година до един кандидат за едно място през 2016 година и по-малко от един кандидат за едно място през 2017 и 2018 година са установили експертите. Според тях това се дължи все още на неатрактивното заплащане в системата на отбраната, особено на войнишкия труд. Можем да обобщим, че 15 години след влизането на България в НАТО, българската армия, вместо както обещаха да се превърне в по-малка, но по-модерна и ефективна, на практика е под въпрос дали може да изпълнява задълженията си по опазване на териториалната цялост на страната. Припомняме също, че при влизането на страната в НАТО не беше направен референдум, за да се узнае мнението на българите. В същото време под натиск от нашите днешни партньори бяха унищожени ракетните установки и други редица други въоръжения, които можеха все още да служат на страната ни. А съчетаването с финансираните от НПО-та пропаганда по медиите възпитаваше години наред у младите не любов към родината, а перверзното граждани на света. Тази промивка на мозъците в съчетание с липсата на народна служба и ниско заплащане съответно пък доведе до увеличаващия се проблем с недостига на хора в състава на българските въоръжени сили. Последният ярък пример за обслужване на външни сили е поредното изпращане на български военни в Афганистан. Практика, срещу която политическа партия Атака се е противопоставила години наред. Друг пример е и безплатното ползване от Съединените американски щати на територия за техни военни бази, без да плащат за това. Нещо, на което националистите също се противопоставяха години наред. Можем към поредицата от неадекватни решения за отбраната ни да добавим и преговорите за покупка на стар модел изтребител като F-16, независимо от неговата нова модификация. Отбелязваме също, че според източници на телевизия Алфа, сред голяма част от военните експерти има мнение, че изтребителят първо не отговаря на нашите нужди по отбрана и второ имаме по-голяма необходимост от ПВО.
Като тук трябва да посочим още нещо. Руските системи C400, които закупуват Руция, са много по-ефективни и евтини от американските системи Patriot. Нашата южна съседка избра тях и последва остра реакция от губещия силите си световен жандарм в лицето на Съединените американски щати, които заплашиха страната с санкции. Уважаеми зрители, понастоящем вече е и готов образецът на бюлетината за евровота на 26 май. Той беше представен на редовен брифинг в Централната избирателна комисия. Специфичното от предходните избори за членове на Европейския съюз е, че има квадратче с позиция «Не подкрепям никого». Промяна има и в изписването на преференциите с трицифрено число, като броят на преференциите е равен на броя на мандатите в Европейския парламент. Бюлетината се сгъва по хоризонта, така че видим да остане само номерът. Председателят на избирателната комисия откъсва номерът и съответно се пуска бюлетината в урната. На 30 април приключи периодът, в който българите извън страната, които биха искали да гласуват и в чужбина, можеха да подадат заявление за разкриване на секции. До момента са постъпили общо 8671 заявления, а срокът за проверката им изтича на 3 май. До 11 май могат да бъдат подавани заявления за издаване на удостоверение за гласуване на друго населено място в страната, заявления за гласуване по настоящ адрес, както и за упражняване на вод в подвижна избирателна кутия. След 15 май ще се извърши сертифицирането и аудитирането на машините за гласуване. Уважаеми зрители, ще завършим с една кратка новина от събитията във Венецуела. Президентът на Венецуела Николас Мадуро заяви, че е готов да приеме специален план за промени, за да се променят грешките, допуснати от правителството. Това Мадуро заяви по време на митинг в Каракас, посветен на 1 май, цитиран от РТ. Лидерът на нацията съобщи, че 4 и 5 май ще обяви за национален ден за диалог, действия и предложения на всички нива на народната власт. Това ще се направи, за да може народа да посочи на правителството какво е необходимо да се промени заради великия план за промени вътре в Боливарската република. Искам да приема план, за да променя всичко, за да подобря ситуацията и да поправя грешките, заяви Мадуро. Венецуелският лидер отбраза, че въпреки силния натиск отвън, хората са успели да защитят мира в страната. Припомняме, че на 13 април лидерът на опозицията във Венецуела Хуан Гуайдо, подкрепен от Съединените американски щати, обяви начало на последния етап от плана за сваляне на президентът Николас Мадуро. Така във вторник на митинг в Каракас, подкрепен опозиционера Гуайдо, който представлява интересите на Съединените американски щати, ситуацията се изостри рязко. Мъже в униформи, които придружавали Гуайдо, са влезли в престрелка с войници на президентът Мадуро. В резултат на тези сблъсъци са пострадали около 70 души. Струва си да отбележим, че Венецуела е поредната богата на петрол държава, станала жертва на американските геополитически и икономически интереси. На 23 януари във Венецуела започна битка за власт. Началото бе поставено от изненадващия ход на лидерът на опозицията Хуан Гуайдо. Благодарение на една добре подготвена кампания, организирана от Съединените американски щати, Гуайдо бързо си осигури международна подкрепа. Същевременно президентът Мадуро бе поставен под силен натиск, както от масовите протести в страната, така и от плановете на Съединените американски щати за налагане на ембарго върху вноса на венецуелски петрол. По всичко личи, че американският сценарий с Куба се повтаря. Доколко ще успешен той е въпрос на време. За сега едно е сигурно, че опозиционерът Хуан Гуайдо все още остава президент без държава. За членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Драги зрители на телевизия Алфа, припомням, че днес политическа партия Атака ще открие своята предизборна кампания. Точно в 11 часа, когато кандидатите за евродепутати от листата и ръководството на партията ще внесат писмо до председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. В сградата на Европарламента, тя се намира на улица Георги Сава Раковски,
номер 124. В документа до Юнкер от партия Атака настояват за предоговаряне на европейските регламенти, тройно увеличаване на еврофондовете за България, по-високи субсидии за селскостопанските производители, промени в третия енергиен пакет, които да позволят старта на Южен поток, както и подкрепа за АЕЦ Белене. Въвеждане на минимална пенсия и заплата за всички страни членки в Европейския съюз и още много други точки. От партията на Сидоров се обявяват против санкциите срещу Русия, против допускането на мигранти, против узаконяването на гей бракове и трети пол. Кампанията на политическа партия Атака ще се проведе под мотото «Да си вземем своето от Европейския съюз». Сега, уважаеми зрители, ще се върнем на датата 12 януари 2007 година. Тогава България стана и пълноправен член на Европейския съюз. Към тази дата, драги зрители, ще си припомним и една от ключовите речи, актуални и по-настоящем. Тогава лидерът на политическа партия Атака откри своята реч със следните думи. Днес българският парламент е обхванат от нездрав патос и аз искам да внеса малко здрав национален реализъм. Такива патетични, безусловни и безкритични излияния, каквито се носят сега по отношение на Европейския съюз, сигурно са се носили и когато България се присъединява към Съветския блок след Втората световна война. Съветската империя обаче не съществува, а родината ни си е тук и пак се нарича България. Така както се е наричала преди повече от 1300 години. Когато на европейския континент не е имало държави като Германия, Франция, Италия или Белгия, но имало държава България. Нека в следващите минути да си припомним именно речта на лидерът на партия Атака Волен Сидеров от 12 януари 2007 година. При да започне изказването си, искам да се обърна към уважаемата заместник-председателка на Бундестага и да я поздравя за високата чест, която ще има да работи с една много стара, много велика европейска държава, каквато е България. Това е висока чест и висока отговорност. Дами и господа народни представители, днес българският парламент е обхванат от нездрав патос и аз искам да внеса малко здрав национален реализъм. Такива патетични, безусловни и безкритични излияния, които се носят сега по отношение на Европейския съюз, сигурно са се носили, когато България е била присъединявана към Съветския блок след Втората световна война. Впрочем, някои от сегашните управляващи, техните бащи и дядовци са взимали дейно участие към присъединяването на България към Съветския блок. Днес обаче Съветската империя не съществува, а родината ни си е тук и пак се нарича България. Така както се наричала преди повече от 1300 години, когато на европейския континент не е имало държави Германия, Франция, Белгия, съжалявам, не е имало Италия и други, но е имало държава България. Затова нека да бъдем по-сдържани в овчедушната си радост, когато говорим за влизането ни в Европейския съюз. Не се знае колко ще просъществува този съюз. Сигурен съм обаче, че България ще съществува и след него. Така както надживя варварската турска империя, така както надживя и тоталитарната съветска империя. Затова нека да бъдем евро-реалисти. Нека си дадем сметка на какво се радваме и какво празнуваме. Ако слушаме и четем изказванията на управляващите днес, които не спират да изтъкват великите си заслуги, в кавички, за приемани в Европейския съюз, ще излезе, че трябва да се радваме, защото можем да пътуваме свободно, да търгуваме и да работим в рамките на Евросъюза. Но, дами и господа народни представители, свободното пътуване и работене в страните на Европа ни е гарантирано още от Хартата за правата на човека, приета през 1948 година. Тези права бяха затвърдени от Хелзинските споразумения през 1975 година, под които са се подписали всички тогавашни европейски държави без Албания. И ако комунистическия режим ни ограничаваше това пътуване, то аз питам защо след 1989 година именно Западна Европа наруши Хартата за правата на човека и правата на свободното пътуване, като наложи шенгенските забрани. Може би, за да се радваме като аборигени на бавното и мъчително премахване на незаконните и дискриминационни забрани. Едно премахване, което продължи цели 17 години.
Това беше политика на двойни стандарти, която не бе подложена на критика нито от българските политици до сега, нито от политиците на европейската общност. Приемаше се за нормално да се прилага дискриминация спрямо българите. Този дълъг 17-годишен период на дискриминация създаде цяло поколение от български гастарбайтери, които си изработиха система на унизително надхитрене на дискриминационните условия за живот и работа в чужбина. Създаде поколение от българи, които свикнаха с мисълта, че са по-ниска класа. Че могат да работят за по-малко пари, защото не са германци, французи или италианци. Това е нещо, на което не мога да се радвам днес. През всичките тези години, когато България се разграбваше, когато тук беше преложен един дивашки начин на правене на капитализъм, бяха ограбени милиарди национални активи за жълти стотинки и българският народ беше ограбен и подложен на икономически геноцид, Западна Европа не каза дума. Аз не чух нито един фактор от Евросъюза, който да се възпротиви на варварската схема на приватизация, която съсипа икономиката ни. Напротив, чувахме изказвания, че тази криминална приватизация течала бавно. Явно, за Евросъюза нашето ограбване течеше бавно, недостатъчно бързо. Аз не чух нито веднъж, нито един еврофактор от тези комисари или други представители на високите европейски институции да се изкажат по един много тревожен факт. Факта, че България днес се управлява от една протурска партия, която е наследник на една терористична организация и тази партия е пета колона на Турция, една неприятелски настроена към нас държава. Не чух нито една оценка от нито един еврокомисар, редно ли е това и това европейски подход ли е, европейска ценност ли е. Една грешна, съсипваща стопанството ни схема беше насърчавана от същите еврофактори, които междувременно ни вменяваха комплекса за вина, че все нещо не правим като хората. Обвиняваха България в корупция, дори тези, които бяха потънали в корупция, евробюрократите. Ние помним големи скандали за милиарди, които разтърсиха Западна Европа през последните години и свалиха от власт фигури като Хелмут Кол, като Вили Клас, които бяха уличени в рушвети, най-прозаични рушвети, за които тук на българското общество се обясняваше, че в Европа такива неща няма. Концерни като Siemens, шефове на Deutsche Bank бяха уличени в злоупотреби, в черни каси, в корупция. На този фон България беше изкарвана по-черна от дявола, за да се чувстваме винаги по-виновни, отколкото трябва. Това е проява на двоен стандарт. Проява на двоен стандарт за мен е да нападаш България заради организираната престъпност и в същото време да даваш работни визи на босове на гангстерски групировки. Такива случаи имаше много. Нека да си спомнем само за печално известния трафикант Косо Самоковеца, застрелян в Амстердам, който имаше английска работна виза. Докато един почтен трудов българин не можеше да се изкара английска работна виза посмъртно. И когато той отиваше да за виза в съответните посолства, той беше гледан като престъпник. С него се държаха унизително. Истинските престъпници обаче, босовете на криминалните групировки, пътуваха абсолютно безпроблемно. Те си купуваха имоти на Запад, те там се легитимираха, най-вероятно чрез подкупи, които са плащали на съответните чиновници. Явно с рушвет в Евросъюза е най-големият бандит, за който има данни в Интерпол, може да се купи индулгенция на територията на Европейския съюз, който ни се представя като най-чистото и свято място на света. Кой тогава трябва да се бори с корупцията и с престъпността? България или Евросъюза? Ние не чухме нито веднъж определящите фактори в Евросъюза, които само изискваха и отново изискваха от нас да се застъпят истински за нашите медици в Либия. Защото, извинявайте, това с тези лентички, които са си окачили тук, е просто за мен лицемерие и подигравка с вместо това, което трябваше да се направи. Твърди мерки спрямо Либия и безкомпромисно поведение спрямо тази държава, управлявана от един диктатор. Такава икономически мощна структура, каквато представлява Евросъюза, може да притисне Либия, ако иска. А не да само да прави изявление, че ние се чувстваме на вашата мъка. Вместо това обаче, ние виждаме как огромни концерни от Евросъюза, от западноевропейски държави, като например концерна МАН от Германия,
прави сделки за стотици милиони с диктатора Кадафи. Ние виждаме как една държава като Франция закупува концесии в Либия. И няма как да въртиш търговия и да притискаш търговския си партньор. Ясно е. Значи имаме отново едно лицемерие срещу нас, един двоен стандарт. Няма истинско застъпничество за нашите милиции в Либия. Какво е друго, освен двоен стандарт, да принудиш една държава, не голяма, като България, да затвори и да ликвидира ядрената си енергетика, когато знаеш много добре, че тази енергетика е жизнено определяща за страната? Какво друго, освен лицемерие, двоен стандарт и изнудване беше затварянето на абсолютно безопасните, не трети и четвърти, първи четири реактора на АЕЦ „Козлодуй“? Всички те са безопасни, доказано, категорично. Безкрайно ясно е на политическите фактори в Евросъюза, че четирите ни реактора са безопасни и това беше потвърдено от няколко партньорски специализирани проверки на най-високо ниво. И какво последва? Последва извиване на ръцете, притискане до стената, за да се лишим от реакторите и да се натоварим с над 10 милиарда евро преки и косвени загуби, които ще легнат върху всеки българин. Нима това е цивилизовано поведение? Нима това не е диктат и рекет? Нима не е измама поведението на еврокомисаря Ферхойген, който тук, от тази трибуна, мамеше българското общество и българския парламент, че Еврокомисията има решение, приела е такова решение, което ни кара да си затворим реакторите. Оказа се, че Еврокомисията нито е приела такова решение, нито може да го приеме. Той лъжеше също така, че нашите реактори са неспасяеми, че те не се подават на модернизация. Една откровена измама, срещу която нямаше реакция от страна на българските управляващи и тогава и сега. Какво да кажем за един съюз, чието комисари мамят по такъв начин? Как да се радваме днес на факта, че България ще бъде лишена от възможността да произвежда евтин ток и да го изнася? Как да се радваме на очевидния факт, че влизането ни в Европейския съюз автоматично ни прави по-бедни с 10 милиарда евро, които по никакъв начин няма да бъдат компенсирани? Как да се радваме на факта, че като квоти за износ сме урязани така жестоко, че скоро доматите, сиренето, месото, които произвеждаме, ще бъдат сведени до символични количества и ще бъдем принудени да затваряме фирми от хранително-вкусовата промишленост? А за по-сериозна промишленост, каквото сме имали, такава каквато сме имали, ние не можем и да мислим. Не ни се полага. А една държава не може да живее обаче от туризъм и услуги. Трябва да има производство и износ, иначе не може да бъде просперираща държава. Чухме тук думите просперираща държава няколко пъти днес. Не, България не може да бъде такава без сериозна промишленост, без визия за това какво да се развива в страната ни. Аз такава визия, за съжаление, не виждам представена от днешния кабинет и смятам, че това е една огромна, огромна тревожна реалност, която не води до нищо добро. Днес обаче България в лицето на управляващата върхушка празнува своите урязани квоти, своята ликвидирана ядрена енергетика, своята ликвидирана армия, своя непрекъснат поток от изтичащи навън млади хора, които подготвени тук отиват да работят за чужди икономики. Официозна България празнува своето превръщане в бедна провинция на една пирамидална структура, каквато е Европейския съюз, в бедна провинция на една нова Римска империя. Защото от създаването си като общ пазар до днес, Европейския съюз претърпя една еволюция в негативна посока. Превърна се в свръхдържава с пирамидална структура. С една евроолигархия, която спуска директиви към националните правителства. А тези правителства, загубиха своя суверенитет. Ние днес трябва да си дадем сметка, че от 1 януари 2007 година България вече не е суверенна държава. И трябва да преценим много добре повод за радост ли е това или повод за размисъл. Националният ни парламент престана да бъде суверенен най-висш законодателен орган от тази дата. Над него е Европарламента, в който след дискриминационните договорки от Ница, по-малките държави като България нямат глас. Какво са 18 души в един 730 членен парламент? Те са нищо. Те са по-малко от 3%. И това е фиксирано положение, което не може да се промени. Аз не чух нито един анализ от управляващ политик, който да разглежда факта, че ние като държава губим суверенитета си. Връщаме се в положението на васал, в което сме били преди много-много години и срещу което положение ние сме водили национално-освободителни битки.
Искам да се обърна към представителя на Светата Патриаршия и със синовна почет да отправя един тревожен въпрос. Как висшия клир на Българската православна църква реагира на факта, че България днес влиза в един съюз, който в своята конституция отхвърли традиционните християнски ценности? Аз не знам колко души в България знаят този факт. Но в конституцията, проекта за конституция все още, който остава да бъде прият от няколко държави, на Европейския съюз, който ние радостно сега заявяваме, че влизаме, християнските ценности отсъстват, уважаеми дами и господа. На тези, които обичат да повтарят клишето за цивилизационния избор, казвам, че тези християнски ценности след известна дискусия бяха отречени и тук нямаше никакъв отзвук в България за това. И аз тогава питам към коя точно цивилизация се отправяме, след като отхвърляме християнската. Къде влизаме тогава? В какъв съюз? Мюсулмански, шамански, антихристиянски? Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Стоято на Добро утро, българи. При мен е доктор Георги Димов, водач на листата на Политическа партия Атака за предстоящите евроизбори. А именно днес Политическа партия Атака открива своята кампания за предстоящия евровод. Ще открие пред сградата на Европейската комисия в град София, улица Раковски, номер 124 от 11 часа. Директно се обръщам към доктор Димов. Добро утро. Добро Защо утро. Откривате кампанията пред Европейската комисия? Какво е посланието, което искате да отпратите? И с... Каква е идеята всъщност? Значи ние първо обявихме за какво ще се борим в Европейския съюз. Много ясно го акцентирахме. Сега нека да отбележим какво ще акцентираме, когато откриваме тази кампания. Първата наша идея, на която аз много настоявах, и това беше една моя молба, е да не правим фанфари, хора, танци, чевермета, кръчми, дискотеки и така нататък. Моля ви се, това са много несериозни неща. България умира на този фон, това е грозно. Молбата ми беше да направим едно действие, адекватно действие, каквото ние тепърва ще правим в Европейския парламент, а това беше да входираме един документ към господин Юнкер за нашата историческа и морална несправедливост. България да ощетява на квоти, санкции, еврофондове, Белене, от Южен поток, това, което си имаме от Турски поток. Тоест всички тези неща, като акцентираме върху тях, тъй като Румъния е предоговорила някои свои условия, а ние открихме тук след много работа с вашите колеги, че България реално в общия европейски договор може да предоговаря своите условия към Европейския съюз. Нещо, което 5 години нашите политици, които говориха за пингвините в Едеси къде или за Гренландия и така нататък, си изказваха, в крайна сметка не успяха да постигнат. Защо те не са повдигнали тези въпроси? Аз ще им търся сметка по-нататък. Ще им търся сметка за това. Ще искам. Защо вие 5 години България затъна в икономическо блато? Те дължат милиарди. България тъна с милиарди. Маят им на тераси, на апартаменти. Да, много грозно е, морално е грозно. Но тези хора, които бяха в Европарламент, един е депутат от КТБ, другите депутати от ляво-либералното, другите от НП, които са там от неолиберално. Значи тези хора 5 години говориха общи приказки, цифровизации, електронизации и така нататък, трансхуманизъм, бъдещето на роботите и така нататък, роботика. Каква роботика? Хората нямат пари да живеят. Социалната тема е номер едно в България. България трябва да се влее първо социално, да се влеят пари в нейната економика, за да могат българите повишат доходите си. Да. Как ще се влеят тези пари от Европейския съюз? Точно чрез този документ, който ние внасяме, искаме повишаване на еврофондовете. Първо искаме прозрачност по тези еврофондове, за да не се връщат парите. Едно, в циганските барони, които виждаме, че затварят ни ромски групи, цигански групи, агресивни. Те подкрепят от една страна политиката на нашите така чини воеводи, които изличат дивиденти оттам. ВМРО. От друга страна, определени партии като ДПС също изличат дивиденти оттам, защото сегрегират ти общности и гласуват подчинен строй. Всеки българин го знае това, даже дата детската градина вече го знаят. Така че Атака трябва да се бори по всякакъв начин. Днес ще обявя, че в 11 часа отиваме в Европейската комисия с този документ. В момента колко е? 9 без 20. Нека всеки българин, който се чувства истински патриот, който иска да вземе своето, има своето право да вземе своето от Европейския съюз, нека да дойде там, да подкрепи това дело. Нали така? Да. Нека да не стоим постоянно по масите да говорим за революция, за хора, за танци, за фон... Да, езика, кирилицата, историята, икономиката, общия фолклор, общата история, да, те обвиняват нашата нация. Но въпросът е, че в момента проблема е за социалните доходи на българите. Това е за мен най-болезната тема. Аз съм историк, да, интересуваме какво ще стане с кида. Войната срещу кирилицата, война срещу православието. Тези хора говорят за фолклор, защото от фолклора се изличат пари. Видяхме, един го арестуваха там, защото правил хора, водил цеца разни сръбски певици. Ама разберете, че това е един порочен кръг. Тези хора ви привличат с разни сладки думи, говорят ви общи приказки, в крайна сметка нищо не правят за вашите доходи. 5 години имаше един депутат от КТБ изпратен, който реално погледнато имаше 1000 изказвания за климата в Гренландия или в Северния
поле за пингвините и така нататък. Едно е ясно, едно е ясно, доктор. Ако имаше тези, само да кажа, ако имаше, това мисля, че е безспорно. Нека две неща да кажем. Хората няма ни пълни хладилника, и ако той имаше тези 1000 силни изказвания, това искам да се обърна към вашите зрители, щяха тези изказвания се въртят постоянно по телевизията, щяхме да ги гледаме по цял ден, докато ни втръсне. Това беше на медийна кампания. Има само едно изказване покрай нашето еврочленство с Бойко Борисов прегърнат и с Лиляна Павлова, гушнати така тримата. Там има едно силно изказване, други изказвания ние сме видели. Аз взех едно изказване, проверих в Европейския парламент, едно листче говори, едно изречение прочете и това беше изказването, нещо си за климата някъде си. Моля ви си, не правете евтин пиар, не си правете кухи, такива кухи изречения, кухи заклинания. Не дейте да изкарвате пари на гърба на българите. Нека българите учат своя доход, нека българите да имаме достоен живот. Ние българите служаваме това нещо, сме стара цивилизация, трябва да си вземем своето историческо наследство и своето право в Европейския съюз. Днес го вкарваме в единайщето това право. Нека всички са, които им пука, днеска да не казват, нали? Не е много на това. Нека да ни подкрепят. Айде да видим колко хора ще съберат, да видим дали им пука на хората за това нещо. Нали така? Точно така. Добре, благодаря ви, драги зрители. Доктор Георги Димов, водач на листата на политическа партия Атака за предстоящия евровод. Припомням, партия Атака ще открие предизборната си кампания днес в 11 часа. Мястото е сградата на Европейската комисия в град София, сградата на Европейския парламент в град София, улица Георги Сава Раковски, номер 124. Очакваме ви. Здравей, зрители на телевизия Алфа. Студиото при мен вече е Кристиян Димитров от Националната младежка организация на политическа партия Атака. Темата, разбира се, е тема с продължение. Партия Атака с призив до председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Добро утро, Кристияне. Какъв е призивът на политическа партия Атака? Преди броени минути при мен беше доктор Георги Димов, с когото много набързо нахвърляхме опорните точки. Нека с тебе следващите минути да ги доразшириме, за да стане малко по-ясно на нашите зрители, които в момента включват канала на телевизия Алфа. За какво ще настоява партия Атака? Защо вместо да откриете с концерт кебабчета или просто да ударите едно хоро на чевермето в някое населено малко място, вие решавате конкретно да внесете пред Европейския парламент писмо за настояване за промени. За промени в полза на България. Точно така, за партия Атака никога не е било характерно да прекарва времето си с кебабчета, концерти, балончета и всичко останало, с което се занимават останалите всъщност претенденти за места в Европейския парламент. Напротив, партия Атака, както винаги, идва със своите искания, които да увеличат справедливостта и да бъдат всъщност да докажат, че Европейския съюз има някакъв смисъл. Защото в този момент и в този начин, по който съществува сега, той не е справедлив за българите. Точно за това партия Атака ще внесе своите искания и до председателя на Европейската комисия, които са ясни, категорични и осмислят съществуването и присъствието на България в Европейския съюз. Те именно са анекс към договора за присъединяването на България в Европейския съюз, който да осигури много по-справедливи условия, много по-
добри доходи за българите, които в момента всъщност се третират като втора, трета и четвърта дори ръка в Европейския съюз. Ние знаем, че всъщност размерите на европейските така наречени субсидии за останали и за други държави в същия съюз са в изключително несъразмерни, не така правомерни съотношения спрямо българските, които не осигуряват на практика един равен шанс. Как може да се сравняваме ние и да бъдем конкурентни с едни французи, които имат 5-6 пъти по-големи или пък дори гърци, да кажем. Така че това е едно нещо, което е несправедливо и ни осигурява и гарантира като втора ръка хора, което ни превръща пък в един евтин пазар, дали на нискокачествените стоки, с които ни заливат, или пък ни превръщат в нискокачествена работна ръка. С този евтин пазар и с евтината работна ръка, обаче също тези хора рекламират България в Европейския съюз. Ами за нас това е позорно. Това е тук дяволското огледало, което всъщност се изкривява истината и това, което трябва да бъде. Тоест реалността, която ни представят и тази, от която имаме нужда, за да водим ние един нормален начин на живот. Ние не можем да бъдем представени като евтина работна ръка или като един пазар, на който можеш да си предлагаш второто и третото качество стоки. Да. Напротив, ние сме точно обратното. Ние сме едни хора, които сме дали цивилизацията на европейския континент. Ние сме ние от така автотомното население на Европа, което е генератор на цивилизация, не на ефтина работна ръка. И точно това искаме да напомним и на българите, които са го и позабравили някоя част от тях. Доктор Димов беше изключително ясен и категоричен в това, което правим и в това, което смятаме да продължаваме да правим, както вече сме го вършили 14 години. А именно да възстановим справедливостта. Ние сме тук заради нея, да дадем шанс на българина да бъде достоен, горд и равноправен човек в европейския континент, такъв какъвто е бил стотици години наред. Трябва да правим нещо, което 12 години до този момент не са го направили всички тези хора, които пращахме в Европарламента. Само по себе си това не е ли малко вече... Как да се изразя точно? Не мога да намеря точната дума. След дъжка чука, както би казал някой, но трябва да поправим грешките на останалите. Не само. В тази ситуация ние се намираме в един исторически момент. Сега е шанса Европейския съюз да бъде променен. Не забравяй, че през последните 12 години всички тези представители наистина не поставиха значимите въпроси на българското. Не, те говорят за цифровизация. Онзи ден гледах рекламен клип. Едно момиче, няма да споменавам от коя партия, да ни прави реклама, говореше за глобалното затопляне и това ще бъде нейна кауза в следващия Европейски парламент. Да. Представителите наистина на партиите като ГЕРБ, БСП, ДПС, някои други случайно попаднали. Тоест всички, които не са представлявали Атака, никога не са поставили значимите теми на масата пред европейците. Напротив, отивали са там и са се чувствали добре от това, че към тях се държат някакси малко по-мило. Цялото това сервилно отношение винаги е било унизително и ние винаги сме давали тон за обратното. Сега, освен всичко останало, през последните 12 години, които се случиха в Европейския съюз, има нов исторически момент. Неолибералното блато, което всъщност си цареше преспокойно, се усеща, че идва неговия край. Или се усеща категорично, че има момента, в който може да се достигне до промяна, която да доведе до нов път на европейската политика, въобще до ново бъдеще или всъщност единственото възможно бъдеще. Ако това блато продължи да седи и да управлява на този Европейски съюз, то най-вероятно ще спре да съществува. И затова сега е точният момент, в който ние да поставим исканията си и да кажем къде и какви искаме да бъдем. Защото в противен случай оставаме отново в периферията и извън европейските процеси. Вие заявявате писмото, което ще се внесе днес пред Европейския парламент към господин Юнкер. Има много интересни неща, като категорично заявявате да се прекрати политиката толерирана към гей брако, законяване на педофилия, кръвосмешение, пропагандата за влизане на многото полове, трети пол и така нататък. Заявявате категорично да се прекрати допускането на легални имигранти у нас, тоест Европа. Това е политика, която и господин Юнкер заедно с Меркел и всички представители на Европейския парламент всъщност водеха години наред у нас. Какви са вашите очаквания в този ред на мисли? Вие директно казвате истината в лицето на един човек, който се е самозабравил вече, но пък е олицетворение на всичко това, което сме свидетели вече години наред. Да, съгласен съм с теб. Истината трябва да се казва и това е единственото нещо, което може да се направи, защото те трябва да признаят, че модела, който налагаха, е провален.
Той е изчерпан и не може да продължава, ако искаме да имаме такава длъжност като председател на Европейска комисия или въобще Европейска комисия. Те трябва да разберат, че е време за нов договор и това е първото нещо, което така започва нашето искане, което ще входираме. Нов договор, който ще бъде базиран на християнските ценности. Именно те отхвърлят всички тези либерални простотии, за които, които много конкретно описат. Трети пол, гей бракове, въобще достойното и справедливото семейство, което всъщност беше унищожавано от тази неолиберална политика. Единствения начин Европа да остане силна, да бъде силна, т.е. защото тя сега не е, тя е разделена, разпокъсана, е точно това да се базира на своите християнски ценности. Чрез Лисабонския договор тя отстъпи от тях. И от този момент тръгна безпирния спад и разпад, който до ден днешен продължава на Европейския съюз. Да, преди това също, но сега вече е доста категорично. Така, искам да се запозна с един видеоматериал и да поговорим малко за външната политика и въобще външната политика на Европейския съюз като цяло. Хората в социалната мрежа Facebook са доста креативни по много отношения, между другото. Такъв материал се появи и за Ангел Джамбаски в социалната мрежа Facebook. Той е изключително кратък, но за сметка на това посланието му е много силно. Защото в рамките на няколко секунди поздравявал съм и предни пъти хората, които са го правили това видео. Ще ги поздравя отново. Наистина радвам се, когато видим активни хора, които да работят и активни хора, които се интересуват и помнят кой какви позиции е защитавал, кой какво е обещавал и какво е свършил. Нека да го видим това кратко видео за Джамбаски и след това ще продължим с коментар в студиото на Добро утро, българи. Заговорихме за Крим. Какви хора живеят в Крим? Там живеят руснаци. Тази територия беше украинска и беше анексирана формално със сила от Русия, нали така? Не съм съгласен с формулировката анексирана със сила. Анексията на Крим би трябвало да бъде осъдена, защото е нарушена международното право. Но само ще ви напомня, че самата Украина е напълно изкуствена държава. Анексията на Крим би трябвало да бъде осъдена, Като влезе в управлението на една страна, трябва да сменя политическите убеждения или трябва да се върти като фурнаджийска лопата или както се казва по нашия край, като влашка престилка да се премяташ, нали, да сменеш мнението. Като влезе в управлението на една страна, сменеш мнението. Не трябва да си сменяш мнението. Така е, прав е господин Каракачанов, но ето реалността е съвсем различна. И отново казвам, наистина харесвам хора, които помнят, припомнят, изказват просто уникален материал. Уникален материал, който обаче показва едно много ясно лицемерие, едно много ясно и абсолютно безспорно отстъпление, и не само отстъпление, а тотална подмяна. И въпросът е всъщност кога лъже господин, кога е излъгал в своите изказвания господин Джамбаски. Очевидно в първата преди част. Преди или след изборите? Очевидно го е направил преди изборите, защото след едномесечната предизборна кампания запази 5-годишното трайно поведение на тези думи, които зае след това. Не само, той дори пишеше доноси. Сега си спомням точно на тази тема, когато говорим за Крим, за позициите за Крим, за мнението, за так, това, което той нарича анексия, но преди това ясно очертава какво точно се е случило. Не е ходил в Крим, вярно, а ние сме ходили. И сме само искам, драги зрители, да отворя една скоба да кажа, че Кристиан Димитров, който е студиото в момента, присъстваше на провеждането на референдума в Крим и той с очите си видя всъщност как той беше в кавички анексиран, ако мога да кажа. Точно така, партия Атака беше изпратила наблюдатели и ние имахме възможността да видим с очите си анексията в кавички, която всъщност беше един празник за народа на Крим. Но това, кое е важното в случая? Важното е, че Джамбаски като че ли се опита да покаже преди изборите, че го знае, но след изборите дори започна да пише доноси на тема Крим и остана категорично против своите позиции. Тоест, които вземаше преди изборите. Да. Т.е. това е едно лицемерие, което е тотално недопустимо, неприемливо и вече не може да бъде толерирано по никакъв начин от български избирател, от българските граждани. Трябва да изпратим хора, които имат ясно разбиране за това, за какво се борят и какво искат. Тук говорим категорично и недвусмислено. Стопиране на нелегалната миграция, която очевидно след вече няколко 5-6 години, в която залива Европа, виждаме, че от това проистичат само огромни проблеми за въпросния Европейски съюз, не само за отделните държави. Mm-hmm. Видяхме, че това доведе до изграждане на стени вътре в така нареченото шенгенско пространство. Тоест, ако искаме да запазим този съюз, ние трябва да стъпим на тези здрави основи. Християнските ценности, затварянето на границите за нелегални мигранти и
даването на шанс на Европа да води независима, суверенна политика. Това казваме със своето предложение, което е по отношение на санкциите срещу Русия. На всеки един гражданин в Европейския съюз мисля, вече му е категорично ясно, че позицията за санкциите срещу Русия по никакъв начин не е европейска и не касае политика на Европейския съюз, която да води до негово развитие, стабилност или спокойствие. Когато си на другия край на света и си Съединените щати, нали, тези, които всъщност стискат тези санкции, е много лесно да проваляш и да унищожаваш връзките между народите по целия свят. Те имат доста дългогодишен опит в това, даже може би най-вече в това. Не е нужно ние да позволяваме да ставаме жертва на точно тази политика, а напротив да потърсим своето бъдеще в един много по-сигурен свят. Как можеш да кажеш, че се бориш за сигурност и за сигурен свят и да се изправяш агресивно по неясни за теб причини срещу най-големия свой съсед, който може да бъде страхотен икономически партньор. Говоря като цяло за Европейския съюз, защото за България е ясно, че това е изключително полезно партньорство в дълбоко исторически план, емоционално свързано, базиращо се на дълги традиции на добро сътрудничество. Но безспорно Европа с Русия е по-силна. Безспорно Европа с Русия е много по-силна. Европа срещу Русия трудно би могла да продължи да съществува, особено докато изповядва гей бракове и неспирно приемане на нелегални мигранти, които единствено унищожават нашето съществуване, нашия въобще християнски свят. Ти засегна и военно-политическата обстановка в твоя коментар. Длъжен съм да цитирам в писмото, което и вие ще изпратите. Заявявате категорично атака против американските военни бази у нас. Ето още една тема, по която може да поговорим няколко минутки. Последователна политиката на политическа партия Атака през последните години. И за американските бази, и по отношение на Русия. Затова тук господин Джамбаски да се замисли върху думите господин Красимир Каракачанов, който категорично упреква. Не е политика това като палачинка да се въртиш постоянно по една или друга позиция, по една и съща тема, като влашка престилка. Да. Интересни думи използва господин Каракачанов. Навярно имал предвид точно своите представители. Не знам, но фактите са си такива. А именно, от години наред вие заявявате отпадане на санкциите срещу Руската федерация, изпиране на войнствената политика и дрънкане на оръжие. А сега тази тема се засилва. Точно така. Задаваме този въпрос от, помниш, митинга, който беше, когато се подписваха договорите за американските бази. Някой ги нарича за съвместно ползване, но те са изцяло американски бази и това мисля, че също вече е ясно на всеки един. Когато партия Атака беше там, протестира и беше бита с палки и разкарвана и разнасяна из Южния парк с своите активисти, една част от тях, между другото, възрастни хора, които излязоха да защитат позициите, в които вярват, затова получиха полицейски палки. Тези, за които сега говорим, че се въртят като престилки, пък и не само ги нямаше там. И в други наши битки ги нямаше, които всъщност са националистически. Имаше доста червени така депутати, червени хора в изпълнителната власт, които се противопоставиха на исканията на партия Атака да не се разполагат. Те не само се противопоставиха, те подписаха договорите. Те подписаха договорите. те поканиха Кондолиза Райс. Русофилите, социалисти тогава, нали, облечени, всъщност направиха това нещо. Тогава всички, които представляваха властта, те малко са трансформирани, но горе-долу същите и през годините. Дали е червен, син, няма особено значение. И по това време можем да кажем, че тогава сегашният премиер беше кмет на София. Той пък по този начин осигуряваше сигурността на този подпис. Да. Хората в АБВ и президента по това време Първанов осигуряваха комфорта на тези хора и също лобираха за този подпис. Сергей Станишев, премиер, сега отново кандидат за евродепутат и въобще. Да. Очевидно, хората, които са последователни в политиката, са последователни. Те подписаха договорите и продължават да стоят на тази позиция. Ние протестираме срещу американските бази, защото до какво доведоха те? До какво доведоха? До повече сигурност? Не. До повече спокойствие на българските граждани? Не, напротив. На бреговете на, дето се казва, на Черно море се мие нашата държава. Отсреща имаме един огромен приятел, срещу което ние обаче всъщност базираме бази и се превръщаме по този начин в мишена. Точно за това дрънкането на оръжия, което се извършва непрестанно от вече толкова много години, както и поддържането на санкции срещу Русия, е ясно очертаване на противовес срещу български интерес. Български интерес е региона да бъде спокоен и да сме в прекрасни отношения с нашите освободители, а не обратното. Добре, благодаря ти, Кристияне, за този разговор, който направихме. А за финал, драги зрители, искам да припомня, днес партия Атака ще открие предизборната си кампания в 11 часа. Когато кандидатите за евродепутати от листата и ръководството на партията ще внесат писмо до председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер,
в сградата на Европейския парламент, град София, на улица Георги Сараковски, номер 124. В документа до Юнкер от партия Атака настояват за предоговаряне на европейските регламенти. Искаме тройно увеличаване на еврофондовете за България, по-високи субсидии за селскостопанските производители, промени в третия енергиен пакет, които да позволят старта на Южен поток, както и пълна подкрепа за АЕЦ Белене. Въвеждане на минимална пенсия и заплата за всички страни членки в Европейския съюз, както и много други точки. От партията на Сидоров се обявяват против санкциите срещу Русия, против допускането на мигранти и против узаконяването на гей-браковете и третия пол. Кампанията на партия Атака е под мотото да си вземем своето от Европейския съюз. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Това бе всичко за днешното издание на Добро утро, България. Пишете ни винаги на сутрин на alfa.tv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, България, от мен и от целият екип. Приятен и успешен ден!